Да палим? Да? Да, може. Благословен Бог навсегда, нине и присно, и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертви, смертию смерть поправ, и сущих во гробе живого даровав. Отче наш, иже си на небесех, да свети име Твое, да приде царствие Твое, да бъде воля Твоя, и ако на небеси и на земли, хлеб наш насущний даш нам днес, остави нам долги нашия, и ако же ми оставляем должником нашим, и не веди нас во изкушение, но избави нас от лукавого. И ако Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно, и во веки веков. Амин. И осподобите се нам слышния Святаго Евангелие, Господа Бога молим. Премудрост простил слышен Святаго Евангелие, мир на всички и духове Твоему. Ще се чете и Светото Евангелие от Йоанна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, в онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при общи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалните, раздвижваше водата, и който влизаше след раздвижване на водата, оздравяваше от каквато и болест да бе налекнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. С мир на Господа да се помолим, за да се освети тая вода, чрез силата, действието и стисането на Святаго Духа, Господа да се помолим, за да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица. Господа да се помолим, за да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила. Господа да се помолим за всички, които търсят от Бога помощ и защита. Господа да се помолим, за да се избавим от всяка скръбня, беда и нужда. Господа да се помолим, като си спомним всички свети. Пресветата, преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и Присна Дева Мария, нека сами себе си един другиго и целия наш живот на Христа Бога да отдадем, защото на Тея подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светия Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Господу да се помолим. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които ти се молят, и прати Светия Твой Дух, да освети тая вода и дай на приемащите Твои раби, всички присъстващи и молещи се тук миряни, премахване на страданията, прошка на греховете, изцелени от болче, освобождаване от всяко зло, а тъй също затвърдяване и освещаване на домовете им, очистене от всяка сквернота и прогонване дяволското коварство. Защото е благословено и прославено пред честното и вселепно име Твое, на Отца и Сина и Светия Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, и помилуй православните християни, които си тук и се молят. Дарувай им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служещо на Тебе, бъди във всичко милостив, защото Ти си нашето свещение, на Тебе въздаваме слава, благодарение, поклонение, с безначалния Твой Отец, със светия благия животвращ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя,
и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на съпротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Те се услыши и помилуй. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение, освобождаване от греховете на Божиите раби. Всички присъстващи и молещи се тук миряни, чуй ни, Спасителю нас, упование на него, които живеят по всички краища на земята и които са далече по море. И милостив, милостив бъди, владико, за нашите грехове и ни помилуй, защото си милостив и човеколюбив Бог, и на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи Исусе Христе, Боже наш, Ти си ни заповядал да се трудим, за да изкараме насъщния си хляб и да удовлетворяваме нашите телесни и духовни потребности, но не всяко наше дело и предприятие според нашите слаби човешки сили. Сам Ти си казал, че без Тебе не можем да правим нищо. Ти помагаш на всички, които с вярата призовават. Затова е тази политическа партия, комуто предстои важно и трудно дело. Преди да го започне, прибягва към Твоята божествена помощ, за да може като я започне в Твое име, с Твоя подкрепа, да я завърши благополучно, в своя полза и за Твоя слава. Посочи и прочее, Господи, пътя, по който трябва да върви, бъди винаги с тях, покрепи ръцете им, помагай и отстрани от пътеките им всяко дяволско ухищрение, всяка спънка и нека успешно преодолеят всяко затруднение, така като познаят Твоята сила да прославят името Ти през всички дни на живота си. Амин. Слава Тебе, Христе, Боже, упование наша, слава Тебе. По молитвите на Своята пречиста майка на всички светии, да ни спаси и помилва, защото е благ и човеколюбец. Молитва ми, светих Отец наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на съпротивния даруя. Бог да ви благослови всички. Пожелавам ви успех. Живи и здрави да бъдете. Скъпи приятели, добре дошли на откриването на предизборната кампания на община Враца и област Враца. Намираме се на прага на една трудна и важна задача за нас. Вече от 7 години сме членове на Европейския съюз и всички ние виждаме колко важно е това за нас. Разбира се, че най-важното е благоденствието на хората. Разбира се, че най-важното е това всички хора да имат работа и да изкарват прехраната си с достоен труд. Но ние, политическа партия ГЕРБ, като най-голямата партия в България, член на Европейската народна партия, разбираме, че това не може да се случи по никакъв начин без икономически растеж. За нас е най-важно да имаме икономически растеж, оттам да дойдат работните места, преди всичко за младите хора, и след това вече да имаме възможност да осигурим нормални социални услуги и условия на хората, които са в неравностойно положение, и по-възрастните хора. Така че това са основните неща, около които ние ще се обединим и ще работим за това в нашата предизборна кампания. Сега давам думата на
господин Оручев, който е кандидат за евродепутат и разпознаваем в нашата област, да каже няколко думи. Заповядайте, господин Оручев. Скъпи приятели, след това свещено действие, осветяване на нашия едномесечен път по един по-специален начин, аз искам да се обърна към вас и да кажа, че в края на този месец, изборен, предизборен, бих искал да се поздравим с една победа, победа за българския народ, победа, която да означава една по-добра, по-обединена, по-силна Европа. И не мислете, че гласа на българския избирател не важи в Европа. Напротив, това не са онези предишни избори, които ги е имало до сега. Този път от вашия глас директно зависи и кой ще бъде председателя на Европейската комисия, кой ще води Европейския съюз следващите 5 години напред. Защото, в зависимост от това, коя политическа сила, кое политическо семейство ще има мнозинство в Европейския парламент, то ще определи, всъщност не ще определи, а неговия кандидат за президент на Европейската комисия ще бъде одобрен и това ще означава по какъв път ще тръгнем следващите 5 години. Бих искал в следващите 5 години да видим няколко нови големи европейски проекти. Такива, които да обединят Европа. Такива, които да покажат, че всякакво разединение, всякакъв евроскептицизъм само отслабва Европа като цяло, отслабва и позициите на всяка отделна страна. Една такава огромна цел е да преминем към създаването на така наречения нов общностен цифров пазар, който може да донесе, между другото, огромни пари. Поне 500 милиарда евро могат да се спестят само от електронизирането на маса от услугите, които ние всички ползваме. И още един голям проект, който задължително трябва да се случи в следващите 5 години, който да обедини отново Европейския съюз, който да стане зад малките страни, такава каквато е България. Става въпрос за енергиен съюз на Европейския съюз. Става въпрос за това да не може една малка държава, каквато е България, която е зависима само от един доставчик, да изпада в невероятни ситуации, когато дори Европейския съюз не може да й помогне, по простата причина, че си има 28 политики, 28 ревностни енергийни политики и България също устоява някаква своя ревностна политика, непонятно защо. Само тези два мощни проекта са достатъчни да докажат на целия Европейски съюз, на тези 500, вече над 500 милиона души, че си заслужава да имаме една по-обединена, една по-мощна Европа. Бих искал следващата комисия, в момент в който започва ръст на икономиката, не само да не се прекъсне този ръст, а той да се засили. Не виждам никаква основа за титаничния сблъсък, който някои политици го носят в главите си. Няма да има никакъв титаничен сблъсък наляво и надясно. Напротив, има титаничен сблъсък и той е между прагматизма и популизма. И всеки човек ще трябва сигурно да си направи изводите за кой да гласува, кой е този, който през миналите 5 години успя да спаси Европейския съюз, да не се разпадне, да не фалират европейски държави. Полага му се, заслужава го
по този прагматичен начин да изведе Европейския съюз и от кризата и към по-добро благоденствие. Призвавам ви да бъдем активни, да докараме до всеки избирател, че неговия глас този път наистина е от значение. Благодаря. Давам думата на господин Тотю Младенов. Преди една година, въпреки че политическа партия ГЕРБ беше първа политическа сила, беше създадена една тройна коалиция, тайно, между БСП, ДПС и Атака, които обещаха, че в България ще има нови работни места, 250 хиляди нови работни места. Обещаха, че в България ще има икономически ръст и инвестиции. Какъв е резултата за по-малко от една година? Спрени реформи в енергетиката, в социалната сфера, в пенсионната система. Не само, че няма 250 хиляди нови работни места, но има близо 40 хиляди нови безработни в България. И два пъти по-малко инвестиции спрямо 2012 година. За област Враца, за по-малко от една година, има 2% ръст на безработицата и 1600 нови безработни. Ето това направиха за по-малко от една година. Обещаваха едно на хората, стана съвсем друго. Държавата отива към фалит. Компрометирана е към европейските институции и именно на тези европейски избори, които стартират от днес за област Враца и за община Враца, ние искаме да върнем до доверието на хората в европейските институции и доверието на Европа към България. Ето това е изключително важно да стане на 25 май. Аз съм сигурен, че след тази дата много бързо ще има и предсрочни парламентарни избори, защото това, което се случва в момента в нашата страна, увеличава се ръст на безработицата, с несключени договори по новата оперативна програма 2014-2020 година, включително и човешки ресурси, и околна среда, и регионално развитие, действително ще доведат до катастрофа в нашата страна. За да не стане това, ние ще гласуваме с бюлетина номер 18 на тези избори на политическа партия ГЕРБ за европейското бъдеще за нашата страна. Това е, което исках да ви кажа. Искам да пожелая успех на тези избори. Благодаря на всички още веднъж и да си пожелаем успех и всичко добро на всички и на вашите семейства. Завършим.